Магията подкрепиха студентите и се обявиха за оставка на кмета на Хасково Георги Иванов. Те изразиха несъгласие с предложеното от него увеличение на таксите за детска градина от 50 на 70 лева. Исканията им подкрепи отец Димитър от храма Света Богородица. Той е с три деца, едно от тях ходи на градина, а на най-малкото предстои да посещава забавачка. Все пак аз си гледам моят бюджет, нали? Което мисля, че всички знаете, че е нормално. Все пак нашите заплати не са президентски. Аз не мисля, че изобщо има база за увеличаването на таксата. Майките припомниха, че голяма част от детските градини в Хасково са с стари дограми и неефективно отопление. Те изказаха възмущението си от непрекъснатите допълнителни такси, които събират градините. Според тях, мотивираното от кмета увеличение с цената на храната е неоснователно, защото храната не е с добро качество, а порциите не достигат. Майките заявиха, че ще присъстват на заседанието на бюджетната комисия на общината във вторник, за да изразят за пореден път несъгласието си с повишението на таксата.